За да може да се вижда. Да завъртиме друго така, да се види това, да. Друг ъгъл. Така и сега да завъртиме още в една посоката на замка, за да може да се види от тук. Е така. Смени страна. Така, добре. Така и последно тази страна ще има. Да. Ама, дали не сме близко? Близко сме, но се вижда. Да.